материал за работа в клас. Когато вече сте си създали класна стая, трябва да отидете в работа в клас. Ето тук се намира, горе, почти в средата. Натискате създаване и ще започнем с материал, че е по-простичко. Натискате материал и да речеме, че това ми е 78 урок от учебника по математика, който е за еднакви триъгълници. Не съм сигурен дали е така, но да речеме, че е така. Еднакви триъгълници. И отдолу мога да добавя материал. Сега аз дали имам готов материал, който да добавя. Така, си имам. Казвам добавяне, цъкам на файл и сега в този прозорец хващам файла, който искам да добавя и го пускам тук в прозореца. Той се зарежда. Качвам го. И в описанието написвам няколко инструкции. Казвам, ученици, моля ви да препишете материала, който съм приложил и да решите указаните там задачи. Толкова. Тук отстрани нещо, което е важно. Тук, където пише тема, ще си създам тема и ще видим какво показва тази тема. Темата може да бъде, всъщност тя кореспондира директно с разделите в учебника, които имаме. Имаме раздел в учебника еднакви триъгълници. За другите предмети трябва да помислите как това се прави, като това не е задължително да слагате, но ще покажа какво прави то. Натискаме публикуване и вижте какво имам тук. Това тук е еднакви триъгълници ми е темата, т.е. раздела с едно на учебник. Това долното ми е текущия урок. В случая той не е еднакви триъгълници, аз мога да го преименувам. Ето тук цъкам. Редактиране. И урокът е равнобедрен триъгълник, равностранен триъгълник. Запазване. И ето, мога да цъкна този материал. Ето. Това е материала, който съм дал на децата, да го препишат. Тук, където има задачи, да ги решат. И имат накрая домашно. Но, начинът по който съм го направил, не изисква те да качват домашно. Това е все едно материал, който те трябва да прочетат. Ако искам да създам домашно, трябва пак да цъкна на създаване, да дам задание. И тук аз по принцип гледам да ги кръщавам по сходен начин, за да са едно до друго. Просто да мога по-лесно после да ги виждам. Тоест, онова започваше с 7-8 и това ще го започне с 7-8, което мисля, че беше, това беше номерът на урок. Казвам домашно. И пак ще кача материал. Това, което е хубавото на Google Classroom, че вие може да го ползвате като си направите материала на хартия, ако вашия предмет е такъв, който е по-трудно да си пишете нещата на компютър. На мен, примерно, по математика ми е по-трудно да ги пиша на компютър формулите и затова си ги пиша на ръка. И ги качвам като прикачен файл, който е с едно снимка
на това, което аз съм написал. Тук давам указания. Ученици, моля ви да решите задачите срок понеделник. И ето тук пише крайен срок и аз тук ще избера крайния срок. Крайен срок, понеделник е 23-ти, мога да кажа и час, като примерно 18 часа в понеделник. Така, имаме ли тема? Трябва да сложим тема. Тя е също еднакви триъгълници. Задаване. И ето, вече имаме домашно. Като го натисна, натискам, мога да видя кои задачи са за домашно. Мога да хвана това и да го преместя отдолу, ако реша, че ми е по-удобно.